Телевизия Европа, Свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Не е нужно да се четат издания с днешна дата, за да ви се съобщи без това нещо, което знаете. София за пореден път е блокирана, центъра на столицата, около сградата на Висшия съдебен съвет се събира, да я наречем, гражданска енергия за Иван Гешев като главен прокурор и против Иван Гешев като главен прокурор. И все пак за илюстрация може да видите заглавие от Медиапул: и второто гласуване за Гешев ще е под обсада от протести. Тези протести са днес. Асен Генов, който е изтъкнат градски активист, политически видеоблогър, автор и водещ на неговото все по-популярно интернет предаване Контракоментар, постави един трогателен от гледна точка на заложената в него историческа препратка и емоционалност въпрос. Дали с това, че отказа да подпише указа за назначаване на Иван Гешев за главен прокурор след първото предложение, което му беше направено от Висшия съдебен съвет, президента Радев изведнъж е станал умен и красив. Умен и красив в кавички, това е по-скоро политическа формула или политически синоним на лявата, крайно лявата формация Демократична България, която, разбира се, разгръща тази своя активност и чрез улични действия. Разбира се, трудно е да се прави сравнение между нейните лидери и Андреас Баадер и Улрике Майнхоф, най-малкото, защото Баадер и Майнхоф са мъж и жена, а в случая става дума в българския вариант за мъже. Това е, разбира се, също малко грубичко от моя страна, но ви го казвам, за да сравните степените на активност. Асен Генов, освен това, направи нещо, което е немислимо за нормален журналист, да направи интервю с Христо Иванов, бившия министър на правосъдието, а сега един от лидерите на Демократична България. Но Асен Генов го направи. Както се казва, друг може и да не може, но Асен Генов може. Затова сега ще си говорим както с отговор на въпроса стана ли Радев умен и красив, така и пред скоби, защото това е много важно. Какво мисли наистина Христо Иванов за избора на Гешев? Добре дошли. Напрегнете се, спомнете си и го възпроизведете. Ами ще го възпроизведа. Това ли е първи въпрос? Какво мисли господин Христо Иванов за избора на Гешев? От вашето интервю, какво да, е основното, което може да се подчертае? Един от въпросите, независимо, че проведох поне 10 на разговора след това още и простено ми е в някаква степен да не съм си опреснил достатъчно ясно спомените. Може би не е бил достатъчно ярък Христо Иванов, поради което лесно сте забравили. Имаше и такива оценки, да. В коментари на хора, които гледаха разговора, имаше и такива оценки, без интервю искам да го обидя лично. Интервю отцветено в бледо-розово. Ми, не знам дали бледо-розово, няколко теми нахвърляхте. Нека да се спрем първо върху крайно лявата, както е нарекохте, формация Демократична България. За съжаление, може би сте прав по отношение на това, че две от трите формации левеят, но не искат да се определят като социал-демократически, защото бягат от шаблона, който беше потвърден от господин Иванов за лявото и дясното. Те така го наричат шаблона. Според мен това е напълно необходимо условие за нормален политически диалог, защото в нормалните демократични общества, в нормално функциониращите плуралистични демокрации, лявото и дясното съществуват като политически понятия. Да, там има пороци, някакви сравними с нашите като качество, но не и като количество, но тези неща ги има, съществуват. И в този смисъл съм напълно съгласен, че тези две от трите формации, говоря за Да, България и за Зеленото движение, сякаш дърпат много силно ДСБ, третата, към центъра, в такава степен дърпат, че те вече залитайки, пазайки равновесие, за да оцелеят електорално ДСБ, сякаш с единия крак стъпват вече отвъд центъра към лявото. Това като картината Три синджира Роби,
Омотани се с вериги, ги теглат и те преплитат може крака и все по-наляво и по-наляво. Може би като тези момиченца, които са зад паметника на Съветската армия, който, надявам се, този общински съвет най-накрая да демонтира от там, където е. Има едни момиченца на един български скулптор известен, които играят на, не знам какво се казва, и се дърпат, нали? Едната държи другата през кръста, третата държи втората за поличката. Горе-долу нещо такова, нали? Вие говорихте за мъж и жена, нали? Аз говоря само за така дамска момичешка композиция, девическа композиция, без да искам да обида никого от трите формации, но наистина ми се струва, че ДСП така, ДСБ все по-сериозно стъпват с единия крак, по-устойчиво стъпват от центъра в лявото и все повече им се отлепва втория крак от дясното пространство. И тръгва пак в ляво. Прекрачвайки границата, да, на политическия центризъм. Христо Иванов и отговор на въпроса, един от въпросите, които му зададох, ясно си го спомням, беше кое за него е по-важно, избор на главен прокурор или местните избори. Нормално е за политически лидер, по-скоро според мен акцента да е върху политическите резултати, а именно изборите. Защото аз все още не мога да си обясня и не съм намерил човек, който да ми обясни ясно дали толкова тежкото заиграване на политическите партии с избора на главен прокурор, който е в рамките на правосъдната система, дали това не е също една крачка отвъд границата на допустимото, когато политическият интерес към правосъдието започва вече да става нездрав. И не съм намерил отговор на този въпрос и ми се струва, той че... Той какво каза? Според така спомен, нали, не мога да цитирам дословно в момента, по простата причина, че трябва да го прегледам още веднъж интервюто, не разграничи, не откори едното от другото и останах лично аз с впечатлението, че по-скоро той е сред тази група хора, които смятат, между другото, и аз съм много близко до тази мисъл и можем да го продължим този разговор в тази посока, ако искате, че България е прокурорска република. Тя не е, нали, република с парламентарно управление, а е прокурорска република. Тоест, в много голяма степен от делата на главния прокурор зависи благоденствието на управляващите политически субекти и най-вече тяхното финансово благосъстояние. Това беше ли формулирано като фраза определение от страна на бившия правосъден министър? Прокурорска република. Тук ще ви разочаровам, че нямам ясен спомен, признавам, беше преди няколко дена и направих още няколко интервюта след това и не искам да цитирам точна фраза, но аз останах с такова впечатление. Но друго мога да цитирам дословно, говорейки сега се сещам за, нали, република с парламентарно управление, каквато е България. Задавах му този въпрос, кое според него, каква е как да го кажа? Каква е разликата? Така, разликата каква е между разликата? Парламентарна република, да, това беше въпроса. И република с парламентарно управление. Понеже много хора са останали с впечатление, като ги попитат и го възпроизвеждат, България е парламентарна република. А там пише България е република с парламентарно управление. Там в Конституцията. В Конституцията. Трябва да призная, че и аз се водих по този шаблон, по това клише и така парламентарна република, дори съм вероятно в разговори с вас и с други журналисти, и съм казвал, че България е парламентарна република, но всъщност вие сте прав 100%, че България е република с парламентарно управление. И то така е записано. Задав... Така пише в член първи. Което при тази конструкция означава, че с парламентарно управление това езиците с падежни системи го формулират като инструментален падеж. Тоест, с парламентарно управление е инструмента за управление. А точно. Каква република и като е, говорим за инструмент, тогава е напълно задължително да си зададем въпроса в чии ръце е този инструмент. Ето. И да. Това беше и моят въпрос, парафразиран. Ами, не беше мислил. Буквално първото изречение беше, да, че не е мислил по този въпрос, след което развинали някаква теория, която също в момента няма да мога да възпроизведа дословно, за което се извинявам отново. Но за мен е притеснително факта, че аз също не бях мислил, признавам си, преди този разговор, но замислейки се, установявам, че това е много сериозен потенциален риск и проблем. Виждате. Именно заради това, в чии ръце попада инструмента на парламентарното искам управление. Искам и нашата публика, колкото е голяма, който и да ни гледа, да се замисли върху наистина съществената с огромна политическа разграничителна стойност разлика в понятията република с парламентарно управление и парламентарна република, както се прави грешката, когато просто бегло хвърляш поглед, да, или си чул какво казваш. Пише в Конституцията. И в България тази разлика, като че ли проистича и се съдържа част от огромния потенциал за този
извънредно необичаен сблъсък около избор на главен прокурор. Всъщност, ако приемем тезата на Христо Иванов, ако го е казал, или това, което вие сте усетил, прокурорска република, не написана обаче, а подразбираща се поради функционални зависимости, то тогава тази неяснота в член 1 отваря наистина възможността България да бъде всякаква република с парламентарно управление и прокурорска. Да, включително и прокурорска. Абсолютно съм съгласен с вас и още нещо в тази посока на мисли. Няколкото събеседника след това от моята поредица, както я заглавих работно прехода, къде сгрешихме, се съгласиха безусловно. Впечатлен съм от това, че представители на пълния политически спектър, ляво, дясно, пазарно-либерално и така нататък, се съгласиха с точно тази концепция, че по отношение на устройството на прокуратурата, тази глава от сега действащата конституция, има много неясни въпроси. И аз съм... Естествено. Неясни въпроси го казвам като ефемизъм на проблеми, заложени проблеми. Да. Лимонки, скрити лимонки или там какво се казва, мини, скрити мини, които очевидно се настъпват. И още от разговора, за който знаем много добре, сам си го избра, не се смей, сам си го избра, нали, който някой беше записал тогавашния за втори или за първи мандат премиер в туалетната, докато нали, разговаря със свои приятели, до сегашната ситуация, при която... Това беше за главен прокурор, ставаше дума. Отново за главен прокурор, за Цацаров. За предходния, преди Гешев. Цацаров, за него, господин Борисов с Кохинов, сега... ако не греша. Знаете ли всъщност колко важно припомняне правите? Тогава Кокинов, за когато не е ясно какво прави на гости, дали, например, на гости, но както и да е, личните отношения нямат нищо общо с работата. Казва, той има и други фрази от този разговор, които могат да обяснят. Това е важно. Могат да породят хипотеза за това гостуване. Този израз е важен. Не се смей, ти си го избра. Какво предвижда като процедура при избора на главен прокурор във Висшия съдебен съвет? Нали? Може да има предложения, едно от които по право, ако се възползва, разбира се, е на министъра на правосъдието, който е председателстващ Висшия съдебен съвет. Нали така? Да. Е, израза «не се смей, сам си го избра» е пряк синоним на вече узаконено право, узаконено, но нереализирано, министъра на правосъдието да предложи. Министъра на правосъдието, ако би предложил, няма да предложи нещо, което е негово лично хрумване, без да го съгласува. Да, с него е началник. И влизаме в нещо, което не е виц, а е съвсем легитимна хипотеза, отразена в закона. Има право да си избере сам, да си избере той или то, правителството. Закона го позволява. Добре. Така. Друг е въпросът, че когато говорим за това прокуратурата, дали е към съдебната власт или изобщо къде е, допускането на право субекта на предлагане да е представител на правителството, някак си поставя, ако бъде избран бъдещ главен прокурор, в позицията на избран по предложение на министър, т.е. на член на изпълнителната власт. Затова е следователно, много важно, без да е прехвърлена към изпълнителната власт, в скрит вид се реализира такава хипотеза. Тоест, отново имаме конституционна неяснота, която търси, трябва да има развръзка. Да, в част от тези разговори, които проведох, това беше един от въпросите, който директно формулиран или между родовете изказан, беше дали не е време да обсъдим дали място на прокуратурата не е към изпълнителната власт. Аз не мога да дам еднозначен отговор на този въпрос, защото той е комплексен. Той е свързан също така и с интегритета на самата изпълнителна власт. От тук обаче въпроса, наистина, стана ли Радев умен и красив с това, че върна Иван Гешев при първото предложение той да е главен прокурор? Защото какво се губи? Губи се, ако връщаш един главен прокурор, трябва да го върнеш концептуално и сериозно. Не защото процедурата не била спазена, тъй, нали, нямало втори или трети, нямало състезание. Ми то закона не регламентира, трябва ли да има втори и трети. Такова нещо нито няма. Нито закона, нито конституцията. Нито конституцията.
Следователно трябва да има друг тип, много по-задълбочена концептуалност, каквато нямаше. Радев се опита да каже няколко думи по отношение на това, че на сайта, пак дословно няма да мога да го цитирам, но всички могат да прочитат неговото изявление по този повод, че на сайта на ВСС имало изразена подкрепа от субекти, които нямат право по закон, нали, не би трябвало да изразяват, и това са представители на изпълнителната власт, които той интерпретира като намеса в тази процедура, която, ако правилно помня израза, е незаконна. Но въпросът за мен е стойността на този акт. Това е един акт, който, значи, Радев, не знам дали стана умен и красив, но си остана същия популист, нека го кажем така. Защо? Защото всички ние много добре знаем, че неговото вето е без значение. Нито едно вето на президента няма реално никаква стойност, защото то ще бъде преодоляно изключително лесно, както в парламента, така и в ВСС, в частност. И тук е друг сериозен въпрос. Конституцията не регламентира промяна на мнозинството при вето, нали, на президента върху избора на главен прокурор. То се преодолява със същото мнозинство, с което той е избран. Тоест, неговото вето е абсолютно безсилно в този смисъл, и това е един популистски ход, с който той просто заяви, нали, аз пък съм на контра и аз съм супер демократ. Сега вие, някой каза ли ви го това или вие го измислихте? Че това при второто гласуване, евентуално, трябва да им... Правите този извод логично... Има ли? Аз мисля, че не съм прав и не греша, че няма по-тежко мнозинство. Ама не, то няма... Значи малко е трудно да се определи какво по-тежко, защото те са 25 човека. Значи едно е в парламент и примерно за да бъде избран се изискват най-малко 17. Нали? Да. Половината от... Ако президента върне закон в парламента, тогава се изисква мнозинство от 121, а не обикновено, за да бъде преодоляно ветото в парламента. В случая обаче 17 си е горе-долу 2/3 мнозинство в Висшия съдебен съвет. Замислете. Има ли някаква пречка реална, която да променя ситуацията между първо и второ гласуване? Няма. Това им предвид. Вероятно не го казах по най-добрия възможен начин. Каква пречка? Но няма. Ами, какъв е проблема на тези 17 души? Има ли някакво допълнително да условие? Разбира се. Никакво. Това е все едно сега да кажа. Оператора, излезте, че ще има реклами. И какво ще промени това? Той така или иначе ще ни каже, излезте, даже ще ни... така, доста по-остро би могъл да се държи. Да. Но, няма проблем никакъв то да бъде преодоряло. Нито в парламента, нито в... Няма допълнителни изисквания между двете гласувания. Това е въпрос на конституция и на закон. Никъде не е отразено каква процедура в детайли, какви мнозинства и така нататък. Това казвам и аз. Това казвам и аз. Няма. То е безмислено. Всяко едно президентско вето в този смисъл, освен... Тогава за какво излизат един срещу друг тези мотивирани граждански групи с мускули, с енергия? Едните излизат, защото и аз, между другото, вярвам, че процедурата беше опорочена. Тя е перфектна, вероятно, от процедурна гледна точка. От законова, от какво е порочна? Да, от законова е перфектна, вероятно. Но тя е порочна от, за мен лично, аз, нали, човек може да играе сам със себе си, единствено на шах. И няколко друга вид дейности, които са по-скоро физиологични. Но състезанието е между двама души. Ама то не може да ги минимум накараш ти. Това означава, примерно, можеш ли да накараш... А има, другата група са има просто... Има изискване, да кажем, на приема ще бъдете с официално облекло. Да, дрес-код има. Да. Някога. Обаче никой не може да те накара син, червен, зелен. О, не, напротив. Нали? Прощавайте, но и тук грешите. Има примерно, дрес-код и да се казва изписано, черен. Ако бъде бял. Изписано... Да. Ако бъде изрично изписано... Затова казвам, че няма никакво заложено условие... Когато не ти условие... е изписано, ти си избираш. Избираш един вариант, избираш втори. Разделени ли са на две колегии? Разделени са. Не беше ли смисъла на разделянето прокурорите да се избират? Смисъла на разделянето и съдиите. Отговор на този въпрос дължат двама души. Христо Иванов и Екатерина Захариева. Защото тя внесе след него... Изменени, промени ли и доразви, фигурата на, надгради. Този паметник в Рио-де-Жанейро на Христос. Да. Е така застана оператора, разпервайки ръце, един вид, какво правите? Може вие, би искате да покажете, че това е финалната сцена от Титаник, когато кораба потъваше и така, нали... Точно така. Титаник и сега Титаник с